Уважаеми дами и господа, колко струва едно Добруджанско плаве с останалите? Спрямо кода на Добрич, 930 лева бройката, спрямо 9030-93 лева. Мисля, че като не първокласни първи, добре се изразявам спрямо столицата София, по правилен начин за ценност да цениме нещо или целта и идеята, това е чистотата, екологията, подредбата, поддръжката, навиците и наследството на държавно-общинско-частни фирми относно постоянна работна ръка, така как съм облечен и вие да сте по този начин, но въпросът е бюджет. Затова в неформална част имаше едно изречение преди 10, 5, 15 години. Вие залагате бюджета, напред, после има какво? Не излишък, не дефицит, задължение и залагате така. Отговорът е, трябва да се спре да се прави нещо, което ние се върнахме в 90-те години, начупена част, където трябва да минете хронозомно, те, които са добри анализатори, по начин, по който ще ме разберете правилно. Но относно бюджетите на домакинство, ще коментирам нещо само един път с притеснение. Аз съм по същия начин. Взимате всичко, имате карта, получавате каквото получавате, сметката долу-горе и разлика е при вас. Другия начин, вашия начин на живот. И по принцип, третия начин, как сте били малки, как сте спестовни. Четвъртия, петия начин е вашето лично мнение. Къс един една. Но другата тема е кукловодството. Кукловодството е дирижиране на нещо, което сте създал. Мой опит е 33, началото на 24, на 6 по 1, 2, 3, 4, 5, долу-горе спрямо възрастта ми. Но аз не съм актьор, артист в театър и исторически в град Добрич и другите области в София. И запомнете едно. Трябва да правите в кукловодство, дирижирането от IT сектора, софтуерна медицина, всяко нещо от разликата до реалността, до как е започнало всичко. По принцип. Това, че са чудесни истории, чужди по някакъв начин, да не коментирам шапкаря, че съм вълк по принцип. А защо съм вълк ли? Ами, аз съм бил малък, но ще покажа нещо по моя начин. Сив вълк, знаете ли какво означава? Православен християнин, но другото е разликата, а другата разлика от Евразийския съюз за българската държава и като българин, който е нормално, пък с 100 годишен международен кръст и полумесец от Нью Йорк, от САЩ, сам че устойства Вашингтон, който пък е хубаво тук да се изгради по този начин по тип области, за баланс просто, за бронза, резбата, щях да кажа. За бронза, за и среброто или метала. Ама хубаво палче златно имам по принцип, да. Та защо го казах ли? Това е хубава тема и така завършвам днескашния ден. Относно, аз съм роден с банкноти, но тези банкноти са били единици. Но късете до банкноти накрая някакви банкноти са стотинки, ще разберете, че някои хора мислят наобратно. Горе, долу. И си носят кръста с поправен начин. Защо ли? По-лес се смята в математиката спрямо нещо, което вие го притежавате, но начина е имиджова политика. С развитието на образователната система не трябва да бъркате учебни сте разликата, защото тези поколения 40-те, 50-те години са повечето сред живите 30-те. И трябва да разберете, че понякога последващите ги наследяват по различен начин.
Затова отговора е нещо, което много хора са го знаели, пък такива като мен и много хора са коментирали по някакъв начин, по различен начин, че доброволчеството го превръща в стаж там, където го нямате, но е нулев. Означава експириенса, опита. Пък можете по този начин да се градите една еста, съм по този начин. Избивам се мързело. Всичко добро. Относно пътя, там са катастрофите забранено, от тая страна е разрешено. Мисля, че по правилен начин и на двете места не ми е място, но тук е място като пешеходец. Всичко добро. Другата тема, защо много хора няма да гласуват, включително и мене, ще ви кажа каква е причината. Защото живяхте 16 години във филм Underworld от 2017-та. Аз станах потърпеш от 2017-2016-та, но се научих на едно нещо. Че някои доктори са незаменима част от нашия начин на живот плюс храна, психолога, психотерапевта, и ако прекрасите разликата или ме набутат след невролога, трябва много да сте точни преди невролога, психотерапевта и психолога, или невролога, психолога, психотерапевта, тримата, спрямо разликата, и да не се бъркате, защото някои хора са преживели по различен начин своя път, и е нормално изказване. Но дали съм доктор? Има една книга, където казаха за сърце ти, за на доктор ли са правиш. Но сега ще ви кажа за МПС-тата, сервизите, и всеки има принцип, аз съм потвърдил това нещо. Малък, среден, голям бизнес, граждански отговорности, застрахователни компании, брокери, плюс автокаското и продълженията. Отговор е относно системата. Там има нещо, което се слага сърце, или нещо балансирано за вашия автомобил, стандартно. Допустима част, което пък е за вас навесте и голямо самочувствие. Относно, я имаш много да учиш още. За МПС-то, бегача да успея колелото, тротинетката, електрическото продължение, хибридното за 4x4, правилно казах, за уния 16 дин сия, стоя съвиски съюз и бразилски съюз. Много гледате. И аз се обърквам понякога, защото имам един проблем с очите. Някой от самолетите на руските в Руската федерация, някъде се бърках с българското знаме, и те някои хора искат да кажат, но то това да го славаш, но ще го славаш на носа вече. Някъде по производство. И аз съм вътре в тази статистика анализ, но дах един пример за комбинации, където такива като мен в интернет мрежата, сигнала и пространството се отчитат по министерство, но не крадат знание и начин, по който аз се изразявам много ниско по принцип, защото има едни думи, които им трябва да се повтарят посока 111 или 111 прямо мнението, защото така разбиват е мозъка и създават един хаос. Един хаос на, как да кажа, на променлива величина в психиката на човека. Благодаря за вниманието, но винаги там, къде сте били, с продължението, гледайте да сте там по повече пъти, да ни създавате впечатление. Но такива като мене са се признали в писмени, че съм повишал том някъде, където искам да спестя 33 000 лева за остатък. Но винаги правя съвсем друго, за което се отнася и за мен е същото. Та нека ви дам един пример за алкохола. Казвам, ама не си ми симпатичен бившия, пък за колана е там долу горе. Може, ма пак дължиш на мене. Да, не са прави. Ауспух, австрийски шницел по милански. Ще казвам на тебе. Да. Виена фаста, да. Същия. Кой беше никой. Както да е. И пак си е фамилия. Добре, и че са луд. Така. Та, и акционер и вистовик. Относно за алкохола, за два телефона спрямо, но се извинявам, за 2010-та, кой на колко години. Обе имате 25 лет, сега си били лакоми. Сега си убивали до 9 ноември 89-та раждането от 80-те години. А пак и 5-8, 9-та ми. По принцип. А сега пак с 10-10 си играят на хазарт. Та продължението, което исках да кажа, е как два телефона, един е къде го време с застраховка. Много хубава тема, те за трите телекома. На родителя ми, примерно, на жена ми, примерно, приятелката ми, примерно, ако имам, на баща ми, примерно, на страна ми познат така, и един е като го дам, трябва да го вземат те.
Един остава без телефон, тъй. И виж, що са май тапки с таксите са за страховката, тъй. Защото било ми удобно, че имам голяма уста, тъй. Че за сцела, коя, за алкохола ли? Ние коментираме нещо, мъжете знаят защо. За камен, за цатата. Кой? Нищо не знам. Но за боя ли? Вижте сега, то... Мене сама тренирали по принцип, то са плаща. И те имат принцип, после гонят. Знаете защо? И те имат принципи за също, всичко добро. Относно... Аз за първото... Мене!